който знае за заболяването, се представя. Борбата ни 7 години сме по клиники, по болници. Вчера успяхме успешно да завършим 5-та операция на крачетата. Имам близнаци на 7 години. След определено време се установи, че те са с детска церебрална парализа и двамата. Преди няколко години попаднахме на доктор Янакиев. Бяха назначени първите операции, двамата върват едновременно, по 5 операции в момента имат. Мари е на 13 години, тя е трезначка. Роди се с детска церебрална пареза, долна спастична парапареза. Мари претърпя 6 операции. Като казвам 6 операции, не си представяйте нещо много страшно. Операциите са щадящи. Вчера оперирана, днес вече изпъва крачето. Вкъщи сме правили на другото краче и сме стигали до 50 вдигания и сваляния. След операциите усетих, че ходя по-стабилно, по-добре. Краката ми, че повече ми държат, че са по-силни. Дъщеря ми е с детска церебрална парализа, роди се недоносена. До настоящия момент имаме 18 операции. Било не е много трудно през годините. Определям детска церебрална парализа по-скоро като състояние, отколкото като заболяване, защото тя е състояние на увреда на мозъчни структури, които не могат да бъдат подобрени или влошени. От много време насам се наливат средства в различни места с цел отглеждане на тези деца. Но това не е достатъчно. Ние трябва да дадем физическа независимост на децата. Това дете трябва да може да излезе навън, да се срещне с хората, с които общува по компютъра или да види слънцето, цветята, градинките. И именно за това ние се борим вече от няколко години в болницата Медлайн. И аз вече 20 години оперирам такива деца, но от 3 години работя в болницата и вече няколко десетки деца всяка година прохождат, а няколко стотици подобряват походите си. Дигайте крачето да видим. Я да видим. Давай. Браво! А може ли сам? Сам може? Хайде, вдигай сам. Сам да дига крачето. Хайде, горе. Диги. Хайде, вдигай. Диги крачето. Добре. Браво! Така, трябва сам да може. Добре са пръчета. Добре. Дигай, миличка. Диги. Браво! А можеш ли сама? Айде им сама. Сама диги. Диги. Давай. Искаш ли да си легнала? Айде малко надолу. Айде, мамо. Айде сега. Дигай крачето. Дигай, миличка. Дигай го, мамо. Дигай го. Добре. Пръчета са топлички. Да. Топлички са. Браво! Това искаме да видим. Още. Добре. Колкото повече ги вдигате, толкова по-добре ще ходят. Колкото по-малко ги вдигате, толкова по-лошо. Ако развият добре мускула, тук, квадрицепса, този мускул, те ще имат добра походка. Ако ние кажем, нека си почини малко, почива си болестта. Ние сме против болестта и ще я борим с всички сили. Това, което правим, е удължаване и преместване на сухожилия, които са болни, стегнати при децата, и прехвърлянето им към други, които не са достатъчно развити, за да може те да получат нова функция. Това дете вчера е оперирано. Давай. Само за един ден. Това е много. Браво. Да. Диги краченцето. Добре. Браво. Няма да тормозим повече. Няма. А можеш ли без ръце? Без ръце можеш ли? Хайде да видим без ръце. Ядем. Можеш без ръце. Ето можеш без ръце. Браво. Можеш без ръце. Точно така. Без ръце трябва. Така.
През 2008 година създадахме фондация Качество на живот. В началото тя беше с много цели и идеи. Създавахме центрове за онкоболни, правихме безвъзмездни кръводарявания, но постепенно се концентрирахме върху лечението на деца с детска церебрална парализа, за да продължим това, което е започнато в операционната зала на болница Медлайн. Това преобучаване на сухожилията и мускулите към новото им дело, към новата им функция, към новото движение, което те трябва да правят, трябва да бъде направено от добра, добронамерена и целенасочена рехабилитация. И сега идваме на най-важната част, че след всичко свършено от екипа на доктор Янакиев и от него, стигнахме пък до другата крайност, че рехабилитацията я няма. След всяка една операция мускулите отслабват и на нас ни трябва упорита, интензивна рехабилитация. Благодаря на всички в тая клиника, които разбират, че това не е болест, която минава като грип. Доживотните състояния на ДЦП-тата имат нужда от постоянна рехабилитация. Нашата цел да постигнем физическа независимост при децата е постигната. Тя е реалност. Това обаче, което ние искаме, е да постигнем една социална адаптация. Именно затова ние смятаме, че това, което даваме само с оперативното лечение, не е достатъчно. Ние искаме да усъвършенстваме тази походка. Необходимо е автоматизъм при извършването на тези движения. Именно затова ние намерихме и установихме, нямаше алтернатива на себе си апарат. В момента дори няма закупен такъв на целия Балкански полуостров, който да даде именно този автоматизъм при усъвършенстването на движението на мускулатурата на детето. Това, което ни предстои, е създаването на център за рехабилитация и физиотерапия на тези проходили деца, да могат те да усъвършенстват походката си и да станат наистина едни пълноценни граждани на нашето общество. Апаратът, за който събира средства фондацията, е от най-ново поколение. Той е вид робот. Под формата на игра децата се научават да ходят. Трябва да ви кажа, че в момента може би няма нищо по-добро на пазара. Говорим като медицинска техника за тях. Направен е доста добре и говоря като визия и като външен вид, да не плаши децата. По принцип всички други уреди за рехабилитация изглеждат малко като уреди за мъчение. Просто това е най-важното. Рехабилитацията, упоритост и смелост от страна на децата, на майките, на татковците, на всички, които се грижим за различните си прекрасни цветя. Нашите деца ходят. Да, те ходят, но ние смятаме, че е необходимо едно усъвършенстване на това, което правим и довеждането му до успешен завършек на цялото лечение на децата. Има още, които не са се родили, които ще имат същия проблем. Нека за всички да има бъдеще, нали, мама? Надежда. Създаването на център за физиотерапия и рехабилитация ще даде физическа независимост на тези деца, които успяха да направят своите първи крачки.